И така, здравейте хора, днес ще правим No Move Challenge, при който с Мортис няма да имаме право да се движим с левия джойстик, само с атака, така както знаете. Когато той удря, се придвижва. Да видим дали ще успеем да спечелим поне една игра. Имам надежда, че ще успеем, но нека да видим. Отгоре виждам Гео, който ни е хард каунтър, надали ще можем да му направим каквото и да било. Идва обаче и ни хитна, ще да избягам по-добре. Може би идеята ми е, ако останем двама човека и другия е на малко, да се опитам просто да го изкемпа, не знам, ще видим, но доста трудно бихме спечели, освен ако не ни дадат играта, нали? Надали ще се случи това. Нека си покемпим тук, докато се избият останалите. Тук ни хитна зоната, между другото. Може би не ми беше това целта, но да, така се случи. Отново онзи Гео, дано не е ни фокусни, защото мисля, че е невъзможно да го убием. Моля, дали ще даде играта? Това Биби обаче не ми харесва. Бегай! Да, Гео ни даде хелф. Сърджа. Да, и сърджа, добре. Да убиете Бибито, ако може. Защото то ще бие мен иначе. Добре. Пичовете, тук може да им дадат играта между другото. Трябва обаче, само че трябва да убият този Кланси, защото е много щупен герой в момента. Клансито не мисля, че тук е дет. Добре. Дали ще се сбият сега? Или Гела май да го връчна ли? О, не. Гела даде играта, обаче Сърджа няма такова намерение, мисля. Да го ръчна ли? Ще го ръчна. Не беше. Добре, явно Сърджа няма намерение да дава играта. Просто може да не даде и вече мисията ще е успешна, но второ място. Добър първи опит, между другото, нека да видим как ще се справим сега. Отново виждам Кланси, Сърч виждам, Едгар и Пайпър не се видя. Не знам дали Пайпър е добра идея тук. Това Шели може да ни създаде доста главоболия. Не мисля, че ще мога да взема бокс. Шелито няма ми позволи просто. Печелявно не осъзнава, че аз не се мъртам. Само дашкам, но какво да се прави? Днешно време са такива играчите. Пък и не сме на ниски купи. Мъртса мисля, че беше към 750. Нали не са някакви купи, ама не са 500, да речем. Аха, и се тимват Бибито и Бъза. Шелито, мисля, че тук ще ни... Моля те, Шели, остави ни. Чеках си дългия даш, но нямаше смисъл. Пори да бях даш, но нямаше стане нищо смисъл. Чеках дългия даш, но да. Не ми се получи. Продължаваме. Котка виждам. Всъщност 2 котки. Добре, чакаме се заради дългия даш. Добре, вече едната котка умря от люлито. Мисля да влезна в един храс просто да кемпа. Дали... Не знам дали е добра идея, но що пък да. Добре, Корделиус. Който мисля, че ни приключи веднага, ако дойде. Дано не става това. Още един Мортис и котка. Добре. Убивам го. Котката. Тук мисля, че трябва да я взема, ако спава. Добре. Тук добре ми се получи.
Трябва да взема Power Cube, да влезем в кръста и с покем по още малко. Този Леон, мисля, че мога да го приключим, само трябва да се открие, за да използвам големия даш. Добре? Да, Леона беше приключен. Ползвах и гаджет, защото не бях сигурен дали ще умре. Добре, 5 човека сме с мене. 4. 3. Добре. Тук имаме добри предпоставки за победа, между другото. Добре. Едното е маймуна, другото охо. Няма шанс да спечелим тук. Това ли или просто... Мисля, че не знае, че кемпим тук. Не, лелито. Тук мисля сме дете. Бягам. Лилито ни се върти добре, но... Да, но... Маймуната ще ни вземе. Какво се прави, не? Шанс минимален. Какво се прави? Трето място. Добри опити, но нямаме първо, което е голям проблем. Продължаваме с опитите. Виждам, още и Мортис между другото. Не мисля, че обаче той ще прави челенджово. Фанк. Тук не мисля, че няма никакъв шанс. Може би ако се бях дашнал още веднъж надолу, преди да ме види, за да имам директен даш, но няма никакъв шанс, ще ме иземе. По-добре си го изчакам да замине. Там се избиха. Сега влезна той харз да покемпа също. Но мисля, че имам потенциален шанс. 7 човека са живи. Да почакаме какво се случи. Добре, един сърч умре. Едгар убива сърч. Това е доста интересно. Едгар убива Едгар. Едгар убива кот, като е Едгар, обаче ми ще че много нацепен. Мисля, че няма никакъв шанс май. Сега да ни удари зоната, спад да влезна в този харз да покемпа май. Да не видим само някой вътре, няма някой дори. То Едгар обаче е много нацепен и Морти се убива. Сигурно добре фанк. 4. То фанк мисля, че ни приключи тук. Не, бягаме. Ето Едгар сколко. О, леле, да. Бягам. Гаджете. Давай. Каквото се направи, виждате колко много спама и просто няма никакъв шанс да оцеля. Тук мисля, че Едгар е просто да. Пак трето място. Добри опити междуто, но не знам, може би с кемпине не се получи. Трябва поне няколко пауъра. Поне 4 да кажем. 3-4 някакъв да имам. Аз съм с 0 пауъра и то Едгар и какво му прави. Там се видя. Не видях точно кой е герой. Заприлиша ми на гео между другото, но не съм сигурен. Отстрани виждам Честър, който не знам какво прави, но мисля, че някъде под нас е Гейл или герой, който видях, причем на Гейл. Само не се появил долу, чакам го. Да дашна директно нагоре. А не Фанк. Фанк е бил. Причем не знам, обърках се просто. Толкова много скинове и герои станаха, че какво се прави. Дашкам настрани. Ще покемпим малко. След да май нагоре. Там в храста мисля, че има някой обаче. Твърде много хора са на такава зона, че ако няма някой, не знам. Майко ми опознах шилито. И... какво да се прави? Подозирах, твърде много хора са така да не кемпи никой. Това беше от видео от хора, надали ще успея да го направя. Бях близко на доста пъти, но какво се прави. Това е кланът ми, между другото може да влезнете. Трябват поне 40 000 купи, да знаете. На 36 място сме в България, който иска може да влезне. 40 000 е минимума. Скоро 45 ще го надигнем. И така, това беше от видео от хора. Чао и до следващия път.